Ara sí, por lo que es. Tu chlíčku. Co? Jsem deset. Vůbec. Chlíčku zjemně zasa. Не мога точно сега, ще изчакаш. О, никога може. Пиги! Кайцата дойде някъде. О, още я. Само хво, убивам едното и то приятеля му попръжва. А, умре и той. Това за никъде се пръжва. Това мастера пръжва. А, откъде ме стрелеш, бе, нещастник? О, да, дължи. А, мирай! Подводна къщовка. Та къща е да съм си. Ау. Ей, Боби, дай си защити ме тогава това с брадата. Е, добре. Ти мисля, че ти знаеш как се прави така. Еми, дам си спомням аз. Моля, какво беше. А, това тук е. Да, това знам къде това накрая. А, не, защо? Ти опита ли да следеш тук от тази къща да унаш къща? Озор на къща. Като нали изключиш палеците от началото и още хилядата тем моба. Та фук, как се скъсва? Да, бъде, там сега се чупим. Ахаха, ничепе. Ало. Ало. Чудо да съм сега избил. Чудо на някакъв софик е добре да се отбира. А, махай се бе, паяк. О, боже! Чакай, приеми рецепт. Ясно. Сега ще кажа къде си. Към въпровто си му далече, бе, бата. Ясно, не те видях къде тръгваме, пъч. Първо, че не те видях къде тръгваме, второ, че... Не съм и гледал. Аре, лап. Някъде към водата търся една къща. О, намерих някакви яйца. О, не, не, не. Аре, ще дам. Какви яйца ми намери? А? Две дърт. Ще ли ги сърбате някакви? Две дърт, спайдер ай, стрим. Тя ще ги взема. Ай, не. Ти къде е шиваното нещо? Ха-ха.
Опа! Оле! Да, и за ще да давиш ли се, бе? Давиш ли се, бе? Доби се, бе? Ха-ха! Е, бахти, пак ти си... О, това не е шатман бол, дай ми го! Добре, то поне имаше енчантен болт за всеки. Е, пак ти пак си загубих хайто винте, но мое мамай. Еш фо. Ха, удари ли? Значи, пара си. О, вот да! Чех да кажа, че тоя някакъв спайдър, о не, а бе на спайдър, само да ще бе храна пак и лее. Някакъв е колко, а може да днишим. Дай храната! Какво и аз ли тъп от мен, бе? И ми дай кирта. А! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Аз бях ли там? Дай ми кирта. Кво? Кирка имаш ли още една? Имам, не, само една имам. А, да воло, нещо екстра. Нямам нищо, с което мога да си направиш кирка. Добре, зим... Ти кажеш, ти го щупаш, ти го дам. Зими това, зими това дърво и три къба основни ми го дай. Кое дърво? Чак. Некъде тук да имам дърво. Чай, че ще умре, че съм на половина кръчица. Фанда мадърна. Дарения за гош няма нищо. Айде, Фрэнк го беше показал къде искам да ви да какви дарения за гроша има. Нищо няма. Взели и търпо и какво? Но беше остал колор с това мъче. Взели съм. А, не мога да изляза от тази дупка. А, не, не. Къде си? Чакай също, че ще направи. Чакай, че съм наполовин също, че трябва да бъде грил. Малко ти направя брат. Де си чай? Чай да почна и ям че. Епа и тя няма да излишна. Излишна. Ти си на гъло, бе, пресе. Ти го че имам чат на бол. Аз пък имам 3 в чест си. И 5 стак на стрели бахте. Нищо нямаш, ти не се струваш. Сега какво правиш, какво правиш? Уау, джи-джи. Какво е това изобщо? Някаква група наблюдател. Това е правено в креатив, брат. Е, не, хоши! Ти изразходва ресурсите за това път. А не можа да влезеш отпред, ми трябваше да го стенат. Не се сети какво да се. Да, обаче веднага като щупи стената, отвори писта, отвори това, нали? Кое? Яйкс! Останахме едно кръв купър. Ха-ха. И какво правим със всъщност? Не се опитвам да оживея пъти, не знам. Викам, аз се опитвам да оживея пъти, не знам. Е, как така се ръвеше това? 30 секунд. Run for your fucking lives! Еми хубаво, тогава начи като свърши това, ще се върна. Е, толкова много храна да бъде бас. Чес, 3, 2, 1. Намери каска, намери каска! Дей, ма няма! Да, сихи, сихи.
Пак аз. Без кълхят? Да. Бори се! О, са шитли... Не! Лош, Саши ме ги сканех. Добре, когато ме ги сканех, кога? Шет, ти излезе? Не, вътре съм. Так, не. И довиждане.